Варна, ти си лукса, ти си топа на Варна. Јаша Ники од Варна, Институт Баро ресторанти, патрон си номер едно. Ники од Варна, само напред врви, и всички на теб респект правят ти. Ресторант Хабиби, винаги на мода, няма като тебе лукс и комфорт. Правиш ти на клиентите си и всички те обичат. Ники от Варна, тебе те наричат. Всички искат да са като тебе, брат, ама Ники е един завист нямаш ти. Щастлив си, здрав си, богат и млад. Ники от Варна, номер едно, откъдето минаваш уважение оставяш. Аман, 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 оф, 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 аман, аман, леле, леле, алеле, леле. Ники от Варна, винаги на мода, няма като тебе. Ники от Варна, ти си топа на топа. С ресторанта Хабиби, качество и лукс, тебе те